Продължава, уважаеми зрители. Най-новото разпределение на местата в парламента, направено за нас от Тренд, на база 98% преброени протоколи. ГЕРБ, СДС, 66 депутати. Продължаваме промяната Демократична България, 36, Възраждане, 34, ДПС, Ново начало, 28, БСП, 19 народни представители, Алианс за права и свободи, 18 депутати, Има такъв народ, 17, Меч с 12, Величие с 10. Стойчо Стойчев и Теодор Слава са тук при мен. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Здравейте. И сега, от тук на къде? 9-партиен парламент се очертава. Какво следва? По-трудна ли ще бъде задачата за конфигурация и редовно правителство, или ще има улеснение от гледна точка пък на по-малките формации, които могат да се окажат така лост в спойката? Заповядайте. От тук нататък отиваме към очевидна форма за преговори за коалиция, защото нали, при тия резултати ясно, че ще трябват няколко партии да участват, няколко парламентарни групи по-скоро. Подкрепа към правителство. Сега на въпроса ви, по принцип, класическата постановка, че колкото е по-фрагментиран парламент, толкова по-трудно се прави коалиция. Най-малкото, защото когато започваш да навързваш повече субекти, а по-малките са в по-изгодна позиция да извиват ръце, да искат някакви неща, дали на база на приоритети, дали на база на позиции в правителство и не само. За мен ключовото е как този парламент ще се позиционира и препозиционира по отношение на двете ДПС. Тоест, дали ние ще имаме допускане Певски. Кой кога ще препознае? Да, Певски отново е приемлив или обратно не. Към този момент повечето от лидерите, които излязоха да говорят, казах, че не. Имам предвид Продължаваме промяната, Има такъв народ от снощи и съответно как се гледа на АПС. Това ще е интересно. И третото е при някакъв възможен сценарий коалиция между ГЕРБ и Продължаваме промяната, третия. Дали това ще бъде Има такъв народ, с които те вече се опариха в управление. Дали това ще бъде Меч, който беше съставна част от Продължаваме промяната, но си тръгнаха със скандал. Дали това може да бъде и БСП, между другото, като загърбим, да кажем, темата с Украина оттам нататък. И да се видят ините, по които имат и нямат напрежение. Едно такова, между другото, обаче с тези по-малките, например, това е по отношение на енергийния преход. Последните дни на Народното събрание, ако си спомняме, то завърши с силни постановки, късане на кабели, именно защото Продължаваме промяната, Демократична България и ГЕРБ и ДПС всъщност отвориха мнозинство в една посока по план за възстановяване, така че ще е сложно. Всъщност те бяха трите формации, единствени, които да, искаха да мине това решение. Доцент Стойчев. Ами, когато е по-фрагментиран в парламента, поне от българската практика, изглежда по-вероятно да се формира някакво мнозинство, просто защото залозите са по-големи при загуба, нали, щетите, които ще претърпят евентуално партиите, то не само малки, но всички партии, съвкупно може би се калкулират като по-висока цена, отколкото при по-малко фрагментиран парламент, когато партийните субекти са относително силни и големи и имат някакво самочувствие, нали, да диктуват играта. Сега въпросът в момента разбира се е съвсем калкулационен, защото при 98% има една партия, която ту е вътре, ту е вън. Дори може и предпоследната да е също така вън или вътре, в зависимост от това къде отидат тия 2% от гласове, защото те не са никак малко. Виждате, че на 10% са горе-долу Величие. И Величие и Меч от горната страна на бариерата. Да, да. Така могат и да паднат, ако се преборят 100% от гласове. Така че не е сигурно това. А това не е никак маловажно, защото те съвкупно правят 22-ма депутати в парламента, виждате. Съответно, ако не влязат, тези депутати се разпределят по останалите парламентарни групи пропорционално на тяхната тежест обща. И така може да се окаже всъщност, че първите две политически сили са с доста с по-голямо представителство. Да, също така може да се окаже, че и третата става втора, защото там разликата е малка.
тази малка разлика може да бъде преодоляна от тези 2%. Изобщо резултатите са изключително близки между повечето парламентарни групи, с изключение на първата. Нали? Тя стърчи много отчетливо над останалите. Може да се каже, че първата политическа сила е два пъти по-представена, отколкото втората, или пък тя тежи еднакво, колкото втората и третата взети заедно. Но това не означава, че е лесно на първата политическа сила да направи каквото и да било, защото в такава конфигурация трябва да търси партньорство. И не е важно колко парламентарна сила имаш, а колко валентни връзки имаш, за да направиш, така, за да направиш сглобка, така, доколко, както може да се изразят те. Доколко важно тук е чистата математика, тъй като отворих калкулатора на телефона и започнах да редя ГЕРБ, СДС с ППДБ плюс Има такъв народ, 119 народни представители. Тоест тук пак, дори да има такава спойка между тези три политически субекта, пак ще е нужен четвърти. Ясно беше, че ако е 9-партиен парламент, както още вчера вечерта се оказа по предварителни данни, преди да се съобщат резултатите, че се отива към необходимост от 4 партийно управление, ако той иска, разбира се, да разполага с математическо абсолютно мнозинство в парламента, 120 депутата плюс нещо отгоре. Да. За да разчита на стабилна подкрепа. Добре, само господин Славов. Да, само едно нещо да кажа, и то е, че дори да се формира мнозинство, което да излъчи правителство, така, за мен това е задача с огромна повишена трудност и аз към този момент не го виждам, но те първо трябва да излязат и лидерите, политиците да говорят. Второ, нали си даваме сметка, че ние ще имаме едно формално официално мнозинство, което ще излъчи някаква коалиция и неформални такива. В този смисъл, този парламент Франкенщайн от тук до задачите, които му предстоят обществени и политически, ще произведе за мен доста големи бери, защото за част от решенията, които висят, и те между другото и поради едно запитване от български съдия към Съда на Европейския съюз, във връзка с легитимността на инспектората към Висшия съдебен съвет, се очаква, вече има становище на генералния адвокат, което е отрицателно, т.е. че инспектората не може, не е легитимен да проверява и да наказва съдии. Ще трябва мнозинство от 160. Когато това решение излезе, ние сме изправени пред изключително дълбока правна конституционна криза. И не само това решение, въпреки че тук вече ще е задължително, но се говори за иницииране, смяна на състава на Висшия съдебен съвет. Атанас Славов, бившия правосъден министър, го заяви по време на предизборната кампания. Трудно ще е тази тема, за да се намери такова особено мнозинство. Само искам, доцент Стойчев, в момент, само секунда, искам да ви върна на различните формули. ГЕРБ, СДС, ППДБ, Има такъв народ, казахме 119 народни представители. Веднага обаче виждам аз БСП, че с 19 депутати, докато Има такъв народ с 17. Иначе казано, възможно е тройна коалиция между ГЕРБ, СДС и ППДБ, но с БСП. Това звучи ли реалистично? Не ми звучи изключено, макар че има една голяма особеност при БСП и че тя в момента е за временно ръководство. Значи там, ако някой си позволи от тази парламентарна група да влезе в коалиция с ГЕРБ, това ще заплаши в много голяма степен възможността му да се яви за лидер, защото БСП има... Свиленски вчера каза, БСП е пробита от Борисов и от Пеевски. Еми сега, ако иска да го докажат по някакъв начин, има възможността да го направят. Били готови да влязат в управление? Аз се съмнявам на този етап, че това временно ръководство ще тръгне в тази посока. По-скоро ще се опитат да стабилизира, да центрират около това ляво обединение, да си направят анализа и да излъчат лидерство, защото БСП е такъв, нали, временен, неясен лидер и лидерство. В принцип няма как да е устойчива и в един коалиционен формат. Нали. Добре, доцент Стойчев. Първо да кажем, че при сегашните конституционни постановки тези франкенщайнски мнозинства и парламенти са постоянно действащи. Не е функция само на това как се сглоби мнозинството, то парламента продължава да действа между изборите, така че пак се формират всяки мнозинства, които могат да изберат не просто конституционен съд и Висш съдебен съвет, могат да изберат каквото искат. Могат и конституцията да смеят, ако искат, защото... Но аз не съм оптимист да ви кажа и знаете ли защо? С оглед на ротационното правителство, неуспешната ротация, темата за регулаторите, темата с главния прокурор Борислав Сарафов, предложена единствена номинация сега. Въпросът е в тематичните мнозинства, че те в момента могат да се формират и те се формират в отсъствието на мнозинство. 160. Така да е.
Въпросът е, че преди имаше все пак спирачка. Казваме, няма смисъл от безпринципно мнозинство, защото като няма безпринципно мнозинство, се отива към предсрочни избори, парламента не действа, не може да приема решения. В момента парламента действа, приема всякакви решения. Или не приема никакви решения, ако трябва да сме по-тържи. Защото той действа, но на практика не заседава. Избор, както се казва, на нов. Така че това не е вече гаранция или спирачка за подобен тип плаващи мнозинства. Колкото по-лесно и по-бързо се стигне до мнозинство, толкова по, така да кажем, намалява възможността за безотговорни такива мнозинства и за техните решения, защото все пак някой формално поема тая отговорност. В условия, в които няма излъчено мнозинство, пак има парламент, той си взима решенията, включително това за последното за въглищните централи, по плана за възстановяване и устойчивост, преди това за Комисията за противодействие на корупцията и нейния председател и така насетне. Виждаме, че парламент без мнозинство може да сътвори всякакви порази и скандали обществени, които да доведат след себе си до проблеми с, както казвате, с Европейската комисия, с какво ли още не, от всякакъв характер. Затова наистина обективно е добре да има мнозинство, което да носи отговорност. Поне, може да кажем, тя е никаква, нали, минимална, номинална, но все пак предполага някаква отговорност на политическите партии, които влизат в него, да носят отговорност за решенията на този орган. Господин Славев, да погледнем към ДПС Ново начало и Алианса за права и свободи. Всъщност чакахме всички да видим тази развръзка за разделянето на електората. И понеже заговорихте вие в началото за припознаването на едната или на другата, образно казано, фракция от доскорошното цяло ДПС, кой на къде, ваша е ролята? Виждаме тук, че наделява Делян Пеевски с Ново начало. Наделява. Колко ключов елемент всъщност ще продължи да бъде Движението за права и свободи? Изключително важен е, че ние сме в ситуация, която не е била досега по отношение на ДПС. Предвид всичките особености, че това е етнически вод в същината си. Тук, нали, искам просто да спомена и да поздравя колегите от социологическите агенции, които много умело успяват да адаптират методологията си, лупите, чрез които гледат, успяха да уловят тези особености при ДПС. Но от друга страна, цялото впрягане на държавната машина, най-че социалните мрежи, наблюдатели, изобилство с примери как полицията върви с тях, хората с пари да купуват гласове, натиск през общини и кметове, като тук не става въпрос за пряко купуване и тия митичните 500 лева за глас. Става въпрос за отказ за достъп до права, до социални права. Това са, примерно, дърва за отопление, социални услуги, плашат ги хората. Нали, в 24-та година това е тъжно и брутално да го гледаме в по-малките населени места. А от друга страна, санкционирания по Магнитски политик Пеевски очевидно ще продължи тази позиционна война срещу Доган. Аз не мисля, че тя е приключила след тези избори. Как може да продължи тя? Имате ли представа как да си я представим? Риторика в парламента, между парламентарни групи или напротив? От една страна това предполагам, че ще го има, от друга страна ще бъде и на база на структури долу. Пеевски ще се опита да започне да обръща още повече хора към Ново начало, от кметове, които до сега делегираха подкрепа към Доган. Между другото, много интересно да се види. Ми допускам, те вече се случиха. Нали, още имам предвид. Да, възможно е към този етап. Абсолютно явно е, че Пеевски има изключително силно влияние в институциите, в антикорупционна комисия, МВР, прокуратура, които много услужливо действаха така срещу политически опоненти на Пеевски. Доцент Стойчев, какво мислите вие по отношение на Движението за права и свободи? От една страна Ново начало, от друга страна АСП. Аз още не съм свикнала с абревиатурата, с Алианса АПС, на Доган. АПС. Да. Алианс за права и свободи. Сега не е ясно дали то ще продължи да съществува като АПС, защото всъщност партия АПС няма. Има една партия ДПС, която се яви в две различни форми на изборите. Така че предстои най-вероятно първо да се разгледа спор около председателството, за да се установи дали отстраняването на Делян Пеевски е легитимно или не. И оттам насетне
се предприемат някакви други мерки. Ако съда отсъди, че той си продължава да бъде легитимен председател, предполагам, че има някакви опити с свика конгрес извънреден, който да вземе някакво решение. Но може и да не се свика такъв конгрес предвид резултатите от изборите, защото не е ясно вече на такъв конгрес кой с каква сила ще разполага. Възможно самия Певски да иска да има вече конгрес, ако усеща, че има надмощие в партията и би могъл там да постигне такова решение, което да го удовлетворява. Така че председателството на... И какво на... казвате? Допускате, че може пък Певски да залечи Ахмед Доган като почетен председател след един конгрес на партията? Не, направо може да се промени устава и да отпадне тая функция от него. Не е нужно да го заличава, като му отнемат... Заличи и го ползвам като... Да, защо да има? Казвам. Другите партии нямат почетни председатели, тая няма да има. Хоп, готово. Така че по-скоро на това поле ще се разрешават нещата. Не вярвам да има някакъв вид сблъсъци по места, каквото имало да се прави по места, то е станало вече, защото в крайна сметка сблъсъците по места имат смисъл, за да се изрази някаква воля по време на гласуването. Гласуването мина. Резултатите са ясни, ясно е кой къде е силен. Между другото, те много интересно се позиционирали, нали? Буквално община по община, област по област. Интересно е това, или едното, или другото. Сме. И има пробиви в различни места, които бяха подозирани тук, амените, че Кърджали ще бъдат... Кърджали е голям пробив, между другото. Ами, четири пъти по-голяма подкрепа в Шумен ново начало е първа политическа сила. Първа политическа сила преди ГЕРБ и преди всички останали, то с голяма разлика от почти 10%, така че има пробиви на места, на които не се е очаквало, примерно, да има такъв резултат господин Певски. Следователно, няма какво да очакваме по места. То там се е случило вече. Сега ще наблюдаваме от кого ще бъде припознат наистина... господин Певски за коалиционен партньор, защото ми се струва, че вече формациите ще искат всичко да бъде разписано. Той беше коалиционен партньор, не е формален на ГЕРБ СДС, не продължава на промяната Демократична България в ротационното правителство. И го казвам, смятам, сте съгласни с това. На практика ДПС беше част от тази коалиция. Сега обаче ППДБ казват, единствения вариант е антипевски коалиция. Трудно ще бъде вероятно решението на Борисов в този случай, дали да се дистанцира или не може да се дистанцира. Не знам, защото така казват от продължаване промяната Демократична България. Но пък искат да се да докажат, че няма зависимости тях, Борисов на тях, към Певски. Бих казал, че решението не им е по-лесно. Най-малкото е по същия начин на ППДБ, трудно. На ППДБ. В смисъл на какво, че се управлява ли с него те, или не, какво? Не, оставете това. Те казват, ние за нас е много важно. Главният прокурор, дали който трябва да се избере, Висшия съдебен съвет и така нататък. Така. Най-сигурният начин ти да оставиш този състав на Висшия съдебен съвет, да се избере този изпълняващ длъжността главен прокурор, е да не участваш в каквито да било или да блокираш участието си в правителство. След промените в закона за съдебната власт, точно така, седиш си в парламента като опозиция, да. И гледаш просто как разбрах всичко това се случи. Това е така, че това е отговорност за тях също. Че ако ППДБ могат да гарантират по някакъв начин Борисов да е спокоен и неговите страни, той може би ще предпочете тях. Ако обаче това е Певски и неговото влияние, той каже, мине без моята дума главния прокурор, следващ не може да мине, е вече съвсем различен филм. И това беше всъщност случая, защо се провали правителството, проекто кабинета Желязков. Ако си спомняте, Борисов излезе и каза, не ми правят трикове в Народното събрание с този кабинет. Нали, той не искаше Певски да има такава силна зависимост върху кабинета и върху случващо се, върху формащо се мнозинство. А той кабинет той беше готов да мине на практика. Вечерта преди да се разцепи всъщност ДПС и с половинката от величие, кабинет минаваше. Ще са сложни преговорите от тук нататък. Интересно е да се види какъв формат на правителство ще се коментира и изговори, тъй като имаше, нали, съществува две противоположни, макар че за мен не са биещи се тези. Едната е експертно политическо правителство. Според мен може да се направи някакъв фюжен правителство, да има и експерти, да има и политици, да има откровени измамници, както между другото са били почти всички правителства от нашия преход. Така че за мен това не трябва да е фокуса наистина върху, толкова върху личностите, включително фигурата на министър-председателя, по-скоро да се концентрират в момента партиите върху това
какви ще са непосредствените задачи. Оттам нататък започна да търсят хора. Да не излиза с предварителни постановки, политически или експертни, а да седнат и да кажа, значи ние имаме да свършим. Еврозона, Шенген, енергиен преход, регулатори. Тоест да си го разпишат това нещо. Да си го разпишат и да кажат, ние тук смятаме, че той е човекът по-подходящите или съответно другия, кой да се ангажира с тези реформи, както и Борисов, между другото, каза по програма. Аз ви благодаря, господа, за този разговор. Имам още много теми, които бих искала да обсъдя с вас. Затова ще ви поканим отново и то много скоро. Една от основните теми, които искам да позиционираме през следващите дни и да наблюдаваме заявките на политиците, е съдебната реформа. Цялата процедура по избор на нов главен прокурор, заявките за смяна на състава на Висшия съдебен съвет, подписите, които по ПДБ казаха, че ще събират 48, за да сезират Конституционния съд за тази процедура, легитимна ли е тя, не е ли в контекста на параграф 23 от Конституцията. Да. Така че ще ви очаквам отново. Благодаря ви. И тепърва ще правим тези сметки в чистата математика за това кой с кого. Кой кого ще припознае за партньор, също много важно. И дали изобщо ще стигнем до някакво правителство, макар и за кратък период от време, което да наричаме редовно. Тепърва отговорите се надявам да получим. Продължаваме след малко.